Здравейте на всички, аз съм знака. Момент, че тук е клавиатурата в моя скут. Здравейте на всички, аз съм Знак Хикс и в този клип ще говорим в този клип ще говорим за няколко костюма, които да облечете на Хелоуин. Надявам се, аз лично не го празнувам, но тъй като другата седмица реших да пробвам що за глупост това. Знам, че някои деца не мога да се кажа. Знам, че на някои деца Хелоуин им харесва, на другите не, защото поне разберете, че е католически празник. Не е за нас българите. От кога Хелоуин стана по-хубав празник? От Великден, Коледа целият свят го празнува. Нова година също целият свят го празнува. Да. Разболявам ли се? Да, Великден, и тъмно. И така нататък. И да преминем към тези няколко костюма. Вадете. Просто си слагате една качулка момент. Слагате качулката. Едни очила. Взимате си един бастун и ставате баба с смях. Здравей! Аз със сигурност няма да се обличал така. Кой би се обличал? Кой би се обличал така? Със сигурност няма да облека този костюм. Аз по-точно ще облека костюма на Биска. Сега искам да се видя как се изглеждам. Там ми трябва едно пластмасово ножче и ще се докарам с него. Аз чук да махна ли вече тия слушалки, защото аз ги слагам заради микрофона, а не съм сигурен дали се чувам на клиповете. Пишете долу в коментарите дали искате да направя един клип, за да видите как се чува и да кажете дали да си остана с слушалките или да ги махна. Следващия костюм е Хибрито... Не. Облечете се като тинейджър. Това да знаете не е моя таблет. Това не са моите очила. Не, трябва ми книга. Е, тук ще взема от библиотеката една книга. Чакай, че ще щупа очилата. Граф Монте Кристо. Айде, кой ми падне? Иван Вазов, тук съм не го айде. Е това. Иван Вазов, че има много хубави. Пипи дългото черапче, сериозно. Не? Правете се на зубър. Обаче пожелавам ви да се намерите повече приятели с този костюм. Гледайте някой да не ви сметне за истински добър, защото това вече не съм го предвидил. Да. Ще си избутам компютъра да сложи книга. Скоро, не знам колко ще е, скоро ще се местя в
моята стая и ще си продължа записите. Добре, сериозно. От днес нататък вече ще съм с слушалки. Свикнал съм. Стисвам си с слушалките, за да се чувам по-добре от микрофона. Така. Значи, до сега направихме 3. Плюс маската. Това е третия късмет. Купете си. Дружба от левчета. Аз не живея в дружба. Някои хора в дружба са доста и да не казвам. Опитах ви. Купете си една бисквитка. Аз тук съм късметлия и бисквитка, рутер, а бисквитката не е моя, така че да сложим. Доста добра е. Това е всичко от този клип. Не. Само 3 начина да се облечете. Какво заблуждавам? Е сега, момент. Просто слагате един чашар. И сте дух. Аз съм малко цветен за дух, така че... Или пък петия начин е да си сложите едни слушалки и да се снимате във Фейсбук. Както аз направих. За да разберат повече хора от Фейсбука ми, че съм влогър. Това беше малко смотано. Затова вече няма да се постам. Защото има педофили. Никой не ме чува. Но то дори и да ме чуят, все едно, няма да се кажат. Петият... Да, това беше петият. Или пък излизате всеки ден с слушалки, изрежете кабелът, на който е, и ги носете навсякъде. Облечете един черен свичер, черен анцув и отстрани зелено. Това ще бъде доста нелеп вид. Само слушалките и микрофона и сте готови. Шестият начин е... Ножичка. Ничила. И със слушалките. Това е убиец. Здравей. Аз съм убиец. И това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, палче нагоре, споделяйте, пишете коментари, дайте идеи за влогове. Чао, чао. Сега чао, чао.